Хората подценяват водата, докато не завали сериозно. Да, и тогава двора става като басейн за 10 минути. И най-лошото е, че водата винаги намира къде да влезе. Точно за това съществува линейният дренаж. Идеята не е просто да обереш водата, а да я насочиш правилно. Това е X-Drain. Системата събира водата по цялата линия и я отвежда преди да започне да задържа влага около настилки, фасади или гаражи. Значи предпазва цялото пространство. Точно. И често казано изглежда доста по-добре от старите канали. Да, защото вече хората искат дренажът да работи добре, но и да изглежда добре. Странно е как най-важните неща са тези, които почти не забелязваш.